Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Петко. Днес ще ви покажа как да се направите да се изтеглите Minecraft Texture Pack и да го сложите. За начало влизате в Google и пишете това. След това влизате ето тук, в първото. Цъкате го. Аз ще паузирам за малко. След това си избирате някой текстчър пак. Например, първия. След това слизате надолу и цъкате долу на Alt. След като ви зарече, си правите папка. Това може вече да го махате. Като го вземете, като го сложите в папката, правите се някаква папка на работния плод и го слагате вътре. След това отваряте си Майнкрафта, ресурс пакети, и след това отвори папка с ресурс пакети. Ето я. И тук слагате папката в папката, които сте сложили тия документчета. Тук. После махате тази папка. Цъкате готово. После пак отвори ресурс пакети и са там. Ако нещо не ви стане, скайпа ми ще бъде в описанието. Дано да съм ви помогнал и до скоро.